Здравейте, драги зрители! Сега се подготвям за спускане към една много приятна пътечка. Тук в Хидинския Балкан. Не е много дълга. Аз се наричам началото на мини даунхил пистичката. Други хора е възможно да я наричат по някакъв техен си начин. Пак, който както иска. Аз се наричам така, защото долу, от средата надолу, там се беше едно време мини даунхил. Трасето, което е за деца. И там се организираха състезания на времето. Готско! Само напреди. Наляво тук беше пътеката екстремната, която е от Черковното към Сливен. Така. Сега тук малко ще вдигна седалката, за да се подготвя за изкачването. Да махна очилата само. За днескашния ден сърдечно благодаря и много благодаря на всички, които ми пожелаха рождения ми ден. Да сме живи и здрави всички и дано скоро цялата тая простотия с болести и какво ли още не, да започне да отминава. Знам, че няма да е скоро, но просто си го пожелавам на мене си. И на всички мои приятели и на моята жена Пепито, разбира се. Даже го пожелаваме и на всички мои неприятели. Да сме си живи здрави всички.
преди всичко да бъдем хора. Без злоба, без негативизъм и така нататък. Иха, какво виждам тук? Неземна красота. Едно трънче има, се забива в крака ми. Я да го махна. Така, сега оправям седалката за спускане. Сложих очилата и започвам спускането. Страхотна гледка бе. Полюбувах се на прекрасната сливенска гледка. Хайде за последно пак едно. Леко така погледче от левия ъгъл на окото.
прекрасно. И да продължавам надолу. Уникално място. Опасничко със страничен наклон. Тоест, вдигаме
за да мога да накарам в града. Лека изненадка. Гледаш като минаваш през улицата. Как ще се огледаш? Такова нещо е забранено да се прави. Малки деца имаш, поне за тях мисли, бе. Бах ти! Голямо мислене, голямо нещо. Мандура.
беше окей. Аз на последна част, нека не предпоследния, да отида на изпит. Карах и бях. И как?